Ето сега виждаме как в нашия парцел се появиха 3 от козите на съседа, който живее в къщата ето там от среща. След вчерашния ни скандал си е вързала една от козите на повод и тя не може да ходи, обаче останалите 3 кози съвсем спокойно се разхождат в нашия парцел и след малко ще отидат през онази пътечка в втория ни парцел. По принцип това е земеделска земя, за която не сме длъжни да слагаме ограда. Също така границите на имота са определени, като сме извикали специално институциите, които отговарят за това, да сложат граници на имота. Така че следващото нещо, което предстои да направим, е да подадем жалба, за да бъде глобен този човек и да бъде накаран да си държи козите в двора или най-малкото да си ги пасее, ако иска да ги пуска някъде другаде извън двора си.